Загубих с телефона в Kaufland. Да му еба майката и тъпя Kaufland. Виж само в Lidl. Бах майката. Кво е той, скъпото на пода? Новото айфонче, дето е на мода. Някой може ли да му хакне кода? Ще се направи с него хляб, ма не говоря за сода. Нося се по течението, ама вече сменям хода. Ако не си на дъното, щото засичам си холота. Твоя вид е на изчезване, двулевова банкнота. Курс за Kaufland, задръжте си оборота. Няма тиган за палачинки, в тавата правя палаченец. Всеки път като пазарувам в Lidl се надявам да ми е последен. Възползваш се веднъж от намаление, ся си беден. Наистина ли сам си пишеш текста? Кой пък ходи в билота да флексва? Ще има проблеми ако менеджерката в Lidl продължава да ма тества. Ама там е мизерно и без това. Какво не мога да направя дис? Стуба, нафта и кибрид в джоба като анархист. След палежа излизам целя в пепел, кръв и дишащ пуша. Ако дави хъма на сухо, аз ще ги запаля на суша. Ходя в 300 като няма с какво да свия. Ходя в Lidl като се приготвям да пия. Ако ходех в Kaufland, щях да се самоубия. С Богом пикат или всеки фалира. Бах майката.